Здравейте, казвам се Виктор и реших и аз да дам нещо от себе си в сайта на Учиме. Отскоро съм в света на Linux, в частност на Ubuntu, но като цяло съм много доволен от това, което виждам и съответно производителността и възможностите и всичко останало. Дълго време бях, може би да го наречем, оплашен да пробвам Linux и се мъчих с хилядите възможни проблеми, които обикновения Windows потребител среща в ежедневния си живот, но когато инсталирах Ubuntu, друго вече нищо да чуя. Тъй като работя в офис, а останалите машини са на Windows, трябваше по някакъв начин да намеря начин да споделя моят принтер с останалите, за да могат да печатат нормално. Принципно, това ми отне някакво време и тъй като трудно структурирах въпроса си по-скоро към Google, реших да направя този видео урок, защото знам, че първо повечето хора ги мрази да четат и второ, че е по-лесно и друго е да го види човек визуално. Принципно, статията, която намерих, ето тази. Network Printing, малко съм притеснен, защото все пак това ми е първият видео урок и се надявам да не ми се смеете много, но нека продължим. Network Printing from WinXP. Принципно тук всичко е описано много подробно, но както казахме, нека нещата ги представим визуално. Нека започнем с следното нещо. Да предположим, извинявам се, само забравих да спомена, че версията, на която записвам този видео урок на Linux Ubuntu е 10.10. Да предположим, че принтерът вече е инсталиран на Linux машината. В сайта на Учиме има много добър и подробен урок как това може да бъде осъществено. Принципно, аз съм с принтер HP LaserJet P1005. Доколкото виждам, HP предлагат доста добри драйвери за Linux. Защо смятам така? Ами защото принципно имат всякакви настройки, имаме статус на тонера, статус на касетата, настройки на принтера, как да печата, какъв тип хартия да бъде, менажиране на заявките към принтера и всякакви други такива малки шукарейки. Но нека преминем към същината на урока в крайна сметка. Сега, трябва да отидем първо на меню System, оттам в Administration и оттам на Printing. Ето тук трябва, ако сте инсталирали успешно вашия принтер, тук трябва да виждате тази иконка с съответното име на вашия принтер. Двете неща, които трябва да направим тук, след като принтерът е инсталиран, е първо да натиснем десен бутон върху принтера, да натиснем Properties, от тук да отидем на Policies и ето тези три чекбокса да бъдат маркирани. Първото ще кажем, че принтерът е активен, второто казваме, че принтерът приема заявки, а следто казваме, че е споделен. За да случи това, което правим в момента, е хубаво да имате инсталирана самба на вашия Linux. Принципно Ubuntu върви с този модул вграден към него, а ако не, трябва да намерите начин да го инсталирате. Второто, което, нали, казахме, че трябва да натиснем Properties, Policies и тези три викторики да бъдат активни чекбокса. Второто, което трябва да направим е да натиснем Server. От тук да натиснем Settings и от тук да натиснем Publish Shared Printers Connected to this System. И това е, което трябва да свършим в ето този прозорец. След това го затваряме и отиваме в терминала. Защо отиваме в терминала? Защото ако имате инсталирана Firewall система, е желателно да дадем привилегии, така че и останалите потребители от мрежата да имат достъп към тази машина. Това става последният начин. Ако предположим, че вашия Firewall е UFD, трябва да напишете просто ето тези два реда. Sudo UFW allow proto TCP to any port 631. 631 е портът, чрез който
се конеквате към принтерът на тази машина. From 192.168 в зависимост, това е IP адреса, в зависимост от настройките на вашата локална мрежа. С единия ред разрешаваме TCP връзките, с другите ред UDP връзките. И след като сме направили тази последна стъпка, трябва да се преместим, да се прехвърлим, извинявайте, вече към машината с Windows операционна система и да инсталираме принтерът там. Аз в случай ще използвам Remote Connection, Desktop Connection към другия компютър, за да станат нещата доста по-бързо. Когато включите вашия компютър, първото, което трябва да направите, е да отворите един браузър. В браузъра трябва да напишете следното нещо. HTTP, две точки, две наклонени, и тук може да последва IP адресът на машината, на която е инсталиран принтерът и Linux, но аз лично ви съветвам да използвате network name-а или по-скоро мрежовото име на компютърът, на който е инсталиран принтерът. Защо ви го казвам това? Ами защото принципно, ако сте зад рутер, той автоматично раздава IP адресите и има голяма вероятност, ако нещо се промени по мрежата, IP адресът на машината да бъде сменен и съответно драйверът да не работи. На мен лично ми се случи и не е никак приятно, защото забива много лошо. Затова в случая моя компютър се казва XXTTCC. Виждате, долу се отварят подразбирани някакви адреси. Както ден, аз това не ме интересува в момента. И виждате it work, защото съм пуснал Apache на тази машина и явно всичко с Firewall и с настройките е окей. Сега, това, което трябва да направим, е тук да изтрим този слаш, напишем две точки и да въведем този адрес 631 printers. Когато го натиснем, тук излиза списък с инсталираните принтери на тази машина. Това, което трябва да направим тук, е да копираме ето този адрес горе. URL адреса, така да го наричам. Защо го правим всичко това? Ето сега ще разберете. След като сме копирали адресът, можем да го минимизираме и съответно да ме извините, ако говоря прекалено бързо, но съм си такъв. И от тук да отидем вече в Control Panel, Hardware and Sound, Outprinter и съответно Add a Network Wireless or Bluetooth Printer. Съответно системата автоматично започва да търси нашия принтер, но почти 100% е вероятно да не бъде открит, затова тук не си губим времето, а директно даваме Stop и даваме, натискаме на бутон The Printer that I want isn't listed. И съответно тук избираме ето тази втора опция, селекта Shared Printer by Name, и тук пействаме този URL, който копирахме преди малко. Даваме Next и съответно биваме помолени да дадем драйвер. Няма нищо страшно, тук просто избирате Generic, а от листа с принтерите избирате MS Publisher Color Printer. Даваме OK. И понеже аз вече имам инсталиран принтера, затова тук пише копия 1, тук може да си го кръстите в общи линии. Явно не можете, но въпросът е, че затова пише копия 1. Давате Next и съответно тук ви пита дали искате този принтер да бъде подразбиране и се предполага, че това трябва да е активно. И за да видите дали всичко е ОК, давате Print a Test Page. И както виждате, принтерът на Linux машината прие заявката и започна да печата тестовата страница. В общи линии нищо сложно, стига да намерите правилните ресурси.
значи да преговорим още веднъж. Инсталирате принтерът, отивате в System Administration, Printer, Printing, избирате Properties на този принтер, избирате Policies, трети векторики трябва, трети чекбокси трябва да са активни, съответно на Server Settings, Publish, Share Printers Connected to the System и съответно стъпките, които току-що ви показах, които трябва да направим под Windows. Ето къде е. Както казахме, първо влизаме в ето този адрес. HTTP, името на компютъра, на който инсталирам принтера, порт 631 наклонен на Printers. Избирате принтера, ако разбира се листнат в страницата. Копирате URL-а и когато добавите вече мрежовия принтер, пействате този URL. И избирате MS Generic Color Printer или каквото беше там от графата Generic. Това е моят първи урок, който споделям с вас. Надявам се да има и още стига да имам какво да ви споделя. Надявам се наистина да не ми се преснимате много, но в крайна сметка сценична треска и прочие глупости, които ви е работата да ви занимава. В общи линии довиждане и до скоро!